подава само за оценката за трудност, както за уред, така и за тяло. За оценка в изпълнение нямат право да подават контестация. Нека видим сега Салус и обръча, за който ти спомена още от началото. Прави се много добре в днешния ден. Можем да я поздравиме. Нямаше групи грешки, нямаше неща, които да я наказват. Този обръч съм го виждала много по-добре изпълнен. Но, както казвам, нека да я поздравим. Наистина добре състезание направи Салус. Това, което тя, освен всичките подавания, подхвърляния с крака, има и много търкаляния с добро състезание направи. Виждаме чудесно. Прегръдка от треньора на Беларус, Липарска, 26.900.